Продължаваме с темата за местни избори 2019. Сега при нас е Петър Низамов, независим кандидат за общински съветник в град Бургас. Някоя година може и за кмет, господин Низамов. Вие сте известен като патриот. Това знаем за вас. Но какво не знаем? Ами, има много неща, които не се знаят за мен, тъй като аз с моите разкрития и с моите действия се получава, че съм нещо като дисидент в една демократична в кавички държава и не бивам отразяван от националните медии и съответно хората не могат да разберат нищо положително свързано с мен. Ваша идея ли бяха тези от цивилни отряди за защита на жените и вярата? Да, аз бях основател на това, на тази организация, която беше все още неформална тогава, вече регистрирана като неправителствена организация Свободна Европа. Тогава мотивите ни да научим на граница и да връщаме нелегални мигранти, повтарям, не бежанци, защото ние бургазлиите, голяма част от бургазлиите сме тракийски бежанци, много добре знаем кои са бежанци и ако тези хора наистина бяха бежанци, бихме им ги посрещали с хляб и сол. Но те не са бежанци, а са нелегални мигранти, които са дошли. Вие имахте сериозни проблеми с афганистанци, доколкото си спомням. Ми бяха нападнат тогава, когато стана този случай. Тогава това съм точно този факт наложи да се използват и помощни средства, нали, за да бъдат усмирени тези мигранти. Към днешна дата съм напълно оправдан от всички инстанции, въпреки огромния натиск, който имаше от Български хелзински комитет и други. Каква е ролята на Българския хелзински комитет в цялата тази работа? Българския хелзински комитет е една организация, която има изключително емблематично силни позиции в българската съдебна система. Те голяма част от съдийския състав и то председатели на съдилища са част от тяхната организация и получават финансиране от Америка за България и Отворено общество, включително Съюза на съдиите и Съюза на прокурорите в България всяка година. На базата на това, което казахте до сега, кое ви мотивира да се кандидатирате за общински съветник в Бургас? Мотивираме след факта, че аз, хората, които следят моята дейност, вече 5 години се занимавам с борба срещу статуквото извън системата, но имам чувството, че съм безпомощен и работя на парче. Искам да премина от частното към общото, затова като общински съветник ще имам по-голям, като, нали, все пак като общински съветник няма да имам такива властови правомощия, но ще имам достъп до информация. Аз ще бъда, връщам се към гражданите, аз ще бъда на Бургас, аз ще бъда вашия човек в общинския съвет и ще ви информирам за всички опити за далавери, които власти мъщичи в Бургас се опитват да извършат с вашите пари. Така е, но все пак вие трябва да мотивирате хората по някакъв начин да гласуват за вас. Първо искам да кажа, че не се срамувам да поискам доверието на бургазли, тъй като моят прапрадядо е дал, който е поп Георги, свещеник Георги Стоянов Джелебов, на който има паметник в центъра на Бургас, е дал собствената си къща и двор, за да може да бъде построено първото българско училище и първата българска църква в Бургас. До тогава всичко е било на гръцки. Всичко се, молитвите и училищата са обучавали само на гръцки език. И той е един от основните борци. Да. Това е това, което ме мотивира да продължа неговото дело. Тъй като аз съм бургазлия и ми е болно как Бургас има огромен теч на млади и интелигентни хора. Да. Затова този град всъщност не се развива, тъй като всеки, който завършва средното си образование в Бургас, тъй като няма възможност да продължи висшето си образование в Бургас. В родния си град. Да, тъй като има само един Бургаски свободен университет и едно висше химическо училище, което отвориха сега и икономически специалности, които не са въобще престижни там да бъдат завършвани. Химическото училище се обезсмисли, тъй като нефтохимическата част на Лукойл беше спряна. Само нефтопреработвателната част. Моите идеи, сега искам да кажа в програмата ми, основното, което искам да направя за Бургас и за което ще се боря,
е създаването на цялостна, свободна, безмитна зона на територията на целия град Бургас, на всички промишлени зони около града и всички пристанища и летища около град Бургас. В тази връзка искам да кажа, че смятам, че е глупаво да се прави свободна безмитна зона само на територията на Росенец, тъй като там има само танкерно пристанище и летище, което има проект да бъде изградено. И това не би способствало за получаването на всички дивиденти от една истинска икономическа зона. Това, което аз искам да прокарам в Бургас, е всъщност проект и план, който моят баща Константин Низамов е съставил още през 1991 година, заедно с Анас Чорбаджиев, който е най-стария адвокат в Бургас, световен шампион за ветерани многократно по плуване и е основният деец Бургас да получи правото си да бъде построен университет, тъй като Бургас до началото на 90-те години е нямал въобще университет. Тогава е изграден Бургас свободен университет, който е частен. Да. Тогава е бил изграден този план за цялостна безмитна зона, за превръщането на град Бургас в град за свободна икономическа инициатива, но този план е отхвърлен от СДС Бургас, който тогава се е разцепил от внедрените агенти на държавна сигурност и хора на Централния комитет на БКП, на СДС Център и СДС Либерали. Считам, че създаването на така свободна безмитна зона би увеличило веднага привлекателността на бургаското пристанище и съответно би създало условия за много по-голям товарообмен през бургаското пристанище. Съответно, това е добавена стойност за града ни, която би превърнала града в богат, а земите на хората в златни. Мисля, че това е изключителна полза за бургазли, тъй като Бургас се намира на пристанище на Черно море, а в Черноморския регион няма нито една друга цялостна свободна безмитна зона. По подобие, това говорим за проект по подобие на Дума и Хонконг, а не тази бутафорна свободна безмитна зона, която съществува в момента в Бургас и е окупирана от мутрите на олигарсите. Но има нещо друго. Вие сте един човек, който се бори за справедливост и по-скоро сте патриотично настроен. Ще направите ли така, че живота на хората в Бургас, поне ще се борите ли за това да стане наистина спокоен? Разбира се. Разбира се. Една от точките в програмата ми, която съм заложил, е срещу пороците. Считам, че трябва да бъде изготвена общинска наредба, тъй като всички наблюдаваме пагубното влияние на хазарта върху голяма част от гражданите. Да бъде изготвена общинска наредба, която да не допуска изграждането на казина и дори включително и билетчета за държавната лотария да не бъдат предлагани на по-малко от 1000 метра от учебно заведение, включително и висше. Ние сме най-търкащата държава. Точно така, и най-бедната, и най-търкащата, вярваща в таласъми, че едва ли не някой ще дойде и ще ни даде богатството в ръцете. Всъщност има други хора, които потъркват ръцете си, когато ние си потъркваме техните билетчета, защото всички тези пари отиват в техния джоб. Аз съм свидетел на много качествени хора, които пропаднаха, буквално пропаднаха покрай тези казина. Това е една тенденция, която сега ще смятам да се боря. Също смятам, че имам предложение за назначаването на денонощна физическа охрана на всяка детска площадка в Бургас. Тъй като ставаме свидетели на много вандалски прояви. И всъщност тези детски площадки се употребяват от наркодилъри за разпространяване на наркотици. Сега, по време на предизборната кампания има ли страх? В момента искам да ви разкажа за един случай, тъй като аз водя предизборната си кампания сам, с собствени средства, без абсолютно никакви спонсори. Аз съм независим. Искам да кажа защо съм независим, защото не искам да се изплюя в лицето си. Никога няма да се обвържа с партии на статуквото. След като завършат тези избори, ще имам време да продължа регистрацията на политическа партия Родина, която ще участва и в парламентарните избори. Това, което ме мотивира основно да се боря за Бургас, тенденцията и състоянието на Бургас. Защото повечето туристи и хора от вътрешността на страната идват през лятото и виждат един прекрасен град с нови плочки. Нали? Можем да говорим и за тях,
но това са, нали, празни няма, проекти. Да, да, няма смисъл. Но навърху тези плочки в момента след септември месец вече не стъпват млади хора. Защото Бургас буквално се обезкървява от към млади хора след септември месец, защото в Бургас реално няма университет. Какво ще направите? Дали ще имате така достатъчна подкрепа, за да се издейства преместването или така обособяването на ново висше учебно заведение? Моята програма е свързана с това. Всички бургазли познават, знаят за петното, което е на центъра на пъпа на Бургас до площад Тройката. Един огромен комплект, едно огромно пространство, където е трябвало да бъде изграден универсален магазин през 1976 година, но в момента е едно блато, един жабарник, който вечерта през лятото туристите слушат една жабарска симфония. Този прекрасен град, който виждаме, наистина заслужава и малко повече млади хора. Ето, точно това е мястото, където преди малко показахте, където искам да бъде изграден университет, тук в дясно. Това е така наречения жабарник, това е преди е било цял квартал, където всички жилища и имоти са били отчуждени с цел да бъде изграден този универсален магазин. В момента около 98% от площта на това място е общинска собственост. И от 30, над 30 години това място пустее и едно раково образование в центъра на Бургас. Аз искам там да бъде изграден университет, който говоря, казвам изрично, че следва да бъде държавен и престижен, да бъдат привлечени да преподават в този университет преподаватели са от висок ранг, от УНСС, от Софийския университет, от Пловдивския университет и съответно този университет да бъде филиал на Софийския или Пловдивския университет. Съответно да има висок престиж, да бъде признат и международно. Да се върнем към предизборната кампания. Как според вас вървят нещата? Хората страхуват ли се от това? За кого ще гласуват? Как ще гласуват? Извинявайте, наистина тръгна да говоря за това. Много хора ме подкрепят. Не искам, нали, да звучи като хвалба. Казвам го, че бъдам познати, които... Вие в техните очи сте един патриот. Надявам се, нали, да виждат това, което аз правя и да го оценят. Имам разрешението от множество собственици на заведения и на магазини, където ми разрешават да си залепя плакати. Да. На едно от тези заведения преди около една седмица бяхме залепили около 7-8 плаката на един наш познат заведението. По време на залепването на плакатите никой не дойде, никой нищо не ми каза. Въпреки че това се намира точно срещу 4-то районно управление в Бургас. Аз след в момента, в който съм си тръгнал оттам, са дошли около 20 полицаи по нареждане на началника на 4-то РПУ в Бургас и са казали, че ако не бъдат свалени тези плакати, ще ли да се налагат глоби и така нататък. Заплашили са едно момиченце, което е на 19 години. Което е на 19 години и съответно се оплашваме. Кой ли е заплашваше? Да, това. Къде са те? И Наталия също и ми вика, махни ги, вика, защото иначе ти ще плашваш. Махнете ги от тук, защото иначе? Защото иначе щало да има глоби. И последствия, тъй като аз след това отидох да търся сметка в районното, всичките бяха се изпокрили, началници и така нататък. Имаше само двама възрастни хора, възрастни полицаи, които бяха на входа. Аз ги познавам и двамата, знам, че са добри хора и бях сигурен, че те не са участвали в това нещо. Но изчаках пред районното, евентуално да пристигне някой патрулка, да ги питам съответно дали са те, които са заплашвали това момиче. Съответно никой не си призна за това деяние. Впоследствие началника на криминална полиция в ОДМВР Бургас се е обадил на собственика на това заведение и му е казал, че нямало закон, нали, той му казал, нали, аз това е мое заведение, мога да слагам, нали, всякакви плакати. Те му казали, че нямало закон, който да пречи, но не било желателно. Не било желателно. Тоест, нямало значение какво пишело в закона, защото полицаите си мислят, че те... Да, те са над закона.
Добре. Няма закон, който да бил да бъде на тях. Не разполагаме вече с много време да кажеш съвсем накратко, защо трябва да гласуват наистина за теб хората в Бургас като общински съветник. Първо искам да се обърна към бургазли. Би било самонадеяно да ви казвам, гласувайте за мен. Всеки, който ми следи, знае, че аз всичко, което правя с децата, които сме върнали, против джендър образованието, завеждането на час родолюбие в училищата, против НПО-тата в училищата и всичките ни борби, които до сега са доста успешни, да просто да гледат действията, да не слушат думите, защото хората обичат да приказват големи, гръмки приказки, но делата им не могат да настигнат думите. Искам да ми гледат делата и да съответно да преценят дали да. Трябва да могат да ми вярват. Да. Оси също искам да призова гражданите на Бургас. Добре. Гласувайте. Ако не ме харесвате, не гласувайте за мен, гласувайте за някой друг, но добре. Гласувайте, не позволяйте някой друг да гласува, решава вашата да. Съдба. Благодаря ви. Бюлетина номер 70. Бюлетина номер 70. Купуването и продаването на гласове е престъпление.